Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращи състезания. Преди да започнем, искам да ви кажа, че до вечера съм нажил в стрим канала, където Лоренцо ще има проблеми с полицията, тъй като му искат документи за всичките бокуци, които е донесъл на Grove Street. Също, остават 7 дни до края на промоцията на книгата ми Светлината за цянката, така че ако някой се интересува, линк към нея ще успеете да откриете долу в описанието. И ако желаете още такива епизоди, не забравяйте, разчупите лайк бутона, като нека видим 5000 лайка, и ако сте нови в канала, абонирайте се, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Сега се сетих за оня самолет бамбушка или бомбушка, какво беше? Мале, това е вярно. Тя от Rockstar са пълни мале, модове, как му махнат половината модове, бе? Къде си? Това, ако беше контакт! Това трябва някой път да го гласуваме да е контакт. Не се е пам. Много искам да видя как ще ме пречукат. Между другото, един път си спомням, че го играх такова с този камион на контакт и оцелях. И то само началото трябва да... После е лесно. Мерси за слипстрима. Как си пак в на трето място и не са те изпревали с слипстрим? Аз бях отзад. Аз си изпревали с слипстрима. Нищо не виждам от вашите... Стейнър, а ти си с добро? Аз съм с GT 500. Само ако може така слипстримче, благодаря. Айде лешници, с богом. Аз съм с таксито. Оле, не толкова сте бързи, че даже и слимстрима не мога да ви взема на вас. Какво с богом, пича с кара карата ми го накара да го таковам от това тук. А не, това не е кара кара, какво е това? Ми, нещо такова е, мег. А, е, уна, а това е малката кара кара. Оле, защо такси? Защо? А не, това е контендър, контендър, не кара кара. Тук е малък контендъра? Има малък... Малък контендър. А, мерси, аз сея. Ще ти го насея. Леле, боже! Монстре! Отиваме в бъдещето! Получи онова извънземната охлоп. Да. Как се знае? Айде към бъдещето. Или към миналото, сега ще видим. Зависи от следващия трансформ какво ще получим. Може ли да като... получа най-бавното нещо, тогава е най-дълга пистата. Нали? Виж ми жълтата сичка с сняг през лятото, бе. Какво? Имам сняг на тавана, не виждаш ли? А. Ето го трансформа, бе, споко. Ага, споко, аз бях първи. Спокоен съм. Е, беше. А. Кво е това, бе, пич? Форсит, форсита. Това е най-скапаната спортна кола, която съм карал през живота си. Мале, храсти, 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 храсти. Бърза и не се кара, обичам ги тия неща. Има тук животно! Поне съм по-бърз от булета, поне друго. Дай му назадна! И трансформ, да, мерси. Що не ми дава на този тук никога? Порадвах се точно 2 секунди. А, мумбим. Кеф. Ау! Пиче, получи Стромберг, дай ми на мене Стромберг, а? Аз получих нещо много приличащо на Тесла. Линкс. Линкса е добра на топ спид, на каране е много неудобно. Да, усещам. Леле, втория как кара. Калеко. Ай, настигаме обаче. Линкса беше преди най-скъпата спортна кола, от тогава Rockstar се надминах. Нали? Беше 1 700 000, всички почнаха да ги солят, защото продават ужасна кола за толкова много пари. Са всички коли са им ужасни за толкова много пари. Даже повече. Е, не, май ги намалиха малко, вече ги правят по 1 400 000. Спортът е бъл. Държа си това, ама... Ми ще го държиш ти. Чо мене с мумбима не мога мена, стигнат пред сте си. Добре, тази не е толкова бавна, но все пак излизаме на пътя. Ох, сърби... Пиче мал сън райс. Откъде трябва да се мине за Бога? Астероп. А, не помня какво беше. Спортния астероп, има два астеропа. Има един абсолютно нерелевантен, бавен... Ай, изтърва чекпойта! ...за нищо не струваш. Трансформ, моля ти се, на 76% от състезанието съм! А, някой гръмна. Има Emperor пред мене, yes, това означава, че няма да съм аз Emperor.
Загерас го взимаш и ти. Пике, ти си първи! Ти си първи! Много, много важен трансформ. Така като каже, винаги получавам... То това е финалното всъщност. Ама аз мога да настигна и това за тебе? Не, трябва да получите нещо много бързо. Дай ми вичиланте, дай ми вичиланте. Да, да, джиджи! Това беше добро състезание, с 200 съм по магистралата, така че... Не мисля, че мога да ме настигнете чак толкова бързо. Ако бях с вичиланте, щях. Е, ти пък много искаш. Ми искам, да. Къде на къде ще ми дам мумби много в рода. А направата е това нещо. 203, дано няма повече трансформи. Нали беше финала? Къде е финал? Аз не го виждам. Еми някъде тук трябва да е. Оле, има още един трансформ. Има още един трансформ. Да, варат мен. Алелей! Алелей! Алелей, па! А настигнаха ме. Майка ви да изсъхнете победа. Покараш, бе! Пича с Иси! Добре, тук могат да ме настигнат. Два чекпоинта преди финиша. Този е бърз! Зад мен е, не знам с какво е. Но и финишът е пред мен. Този ще бъде близък. Няма да е близък. По принцип, не е близък. По принцип ме настига май. Еми, GG! Добро състезание. Не. Кой ще спечели купата писта? Кринч. Кой не е гледал колите от 50 години, вате? Ау! Обиколка около езерото. Това е много зле. Това е много, много зле, брат, на офроуда, като ме измандръса някакъв отзад. Да. Това ще е хубаво, ако е на две обиколки, ама няма да е за жалост. За цялото офроуд около езерото има един трансформ там, който май ще бъде решаващ. Там ще получа брикейт. Нали? И аз винаги там получавам или много хубаво, или много лошо. Аз на офроуд, като съм бил, винаги съм получавал само лошо, не знам какво ми става, ама на асфалта получавам добри неща, да имате. Аз получавам хубави, но ги фъкъпвам. Добре, като с... Я, Фродо Бегинс! Някой си името на Фродо. Еми, той е почал работа. А, къде? Някакъв магазин до тях. Браво, браво, момчето. Чакай, че тия храсти... Ама той клика е по-лек от... Както с по-високи графики ги виждам храсти. Ааа... Как скъси... Беше излишно скъсяване, да, нали? Виждам време. Чето намалих за храста, защото трябваше им напред храсти, ме леко и завъртя на всичко горе. Знам, видях, аз за това не го използвах. Хайде, да видим кой ще изяде дървото. Я, мотор. Линкън, това не е най-добрия мотор, ама е мотор. Не пипай слип снима, моля ти се. Взех го на косъм. Знаеш кой, искаш ли да направим една старата стратегия да те буства? Не. Не, не го ли го френа? А как да искам да те буства? Млъкни! Млъкни, щото... Не успя да спре това чудо. Добре, за тебе специално... Брат, няма спирачки, той чудо. Тебе специално ще да кажа, че забавих, за да те видя какво ще направя. Така. А то ми дават твърде хубави неща, ми айде чао. Еле, аз съм с месомелачка. Месомелачка? Да. Удари ме! Черната вдовица. Ам вана с дебелите гуми отзад. Да. И минах през всички храсти сега заради него. Ми честит. Добре, има смяна много скоро, не се притеснявай, на която получих още един мотор, то път демон. Ааа, ти не си... Защо има храст тук? Да, защо, знаеш ли защо, знаеш ли защо, знаеш ли? Защото не снимаш! А така! А така! И аз съм си Insurgent! Let's go! Insurgent на офроуд не е зле. Еми не, но няма толкова много топ спид. Не забравяй на контакт си. И няма никой до мен! Те са много назад останалите. Като те настигнат, че ги избумбиш всичките. Но настигам... Вас? Май? Ох, елате, приятели! Не мисля, че ме настигаш мен, така че по-скоро втория. Той е зад теб. О, той кара нещо мега бързо. Още един мотор! Ти прекаляваш! Манчес! Идеален ти е! Скаут Манчес. Аз ще получа...
О, това много добре вдига задна, брат. Предна. Този мотор мисля, че само веднъж съм го карал в този сервер и това беше когато правих... Много бързо говоря, Василе. Говори, говори! Защото аз след малко ще почна да... Получих паундър точно както предното ми състезание се случи. То ще го изнеса сега, не ми пука. Оле, добре, че има трансформ близо. Моля ти се! Само покуци! Аз какво ти казах, цялата офроч, аз съм с тир. Махни, защото съм със сърфър. Сърфър е по-бърз от паундъра. Поне брат! 50 тона. Какво става? Познай! Няма ми глас да... Ще откача! Това ме бута! Не, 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 не. Това е състезание само с най-лошото. Следващият трансформ е по средата на езерото. Еми аз ще се радвам, ако остана в топ 6. Спиди! Доставям книги! Светлината за цянката само сега! Промоция до 15 май! Продуктово позициониране между другото. Еми... Много скрито, много деликатно. Добре, може и да се забави доставката. Не успях да взема скока. Млъкни, LG ме плъсна. Не очаквах това да е толкова бавно, че да не успя и да скоча. И ме настигна с това. Моля. Смяна между другото. А, мерси, Курума Тайм Атак. Целият офроуд бях с тир. Целият офроуд бях с тир. Както си знаех, че ще стане на излизането от офроуда, взех най-добрата кола, пучки. Е, я изсъхнете, бе. Мръсни, животни гадни. Добре, че аз ми снимам. Аз очаквам следващия тир. Василе, знаеш какво? Роман Скап, добре. Ай, карай като нормален човек, бе, нека. А, чакай, това е втория зад мен, бе. Чакай, мислиш, че си ти спрях да те завърта. Чакай, газ давай. Аз съм монстър, е. На най-дългата част получих муле. От сервер на муле. Аз ако не бях получил този паундър, нямаше как да загубя. Ама няма как да не го получа, защото това съм си аз. Интересното е, че никой не успя да ме настигне с мулето. Пич, те не му кара. Така. Той ще настига. Опаля. Имам план. Виждам всъщност втория, който си ти. Абе аз как не съм толкова назад, лад? Нали знаеш, че аз няколко пъти спрях. И сега имам един план. Не се взриви! Искаш да ме убиеш, мизерник. Да! Ще те взривя с това. Ага. Гледате ли? Саботажи! Импостър! Мога да мина когато втория, между другото. Когато третия саботира четвъртия, все едно на някой му пука за тази позиция. Еми не, но мога да стана втори сега. Не, не можеш, он си е с добра кола. Сега е с Брутус. Който не помня какво беше. Докато са е нещо много брутално. Но аз получавам сърфър за втори път! О, да! Жал ми стана, жал ми стана, съжалявам. Днес късмета ми просто е... Давай, давай, финиширай! О, ми пука за позицията, аз съм на 99-то място. Как бе, на трето си? Влизай, ай, във финиша, няма да завърша, ако ти не завършиш. Иска да те блокна, да те мъча. Аз не взех пъфъл, което е огромна грешка. Еми... Живи и здрави! Да видим... Има слипстрим. Колата се управлява по-добре от пъфъл, така че... Аз излизам... Вижи мишката ми отива на втория монитор! Мама ви съхнала, бе! Са няма да съм в първи никакъв шанс. Какво направим? Мама ти тъп компютър, покледа си! Милия компютър, с какво го заслужи? Добре, радвай се, че не съм го изритал. Няма да риташ. Ти пуши така. Може би... Вече няма твоята видеокарта в него, така че мога го ритам колкото си иска. Един от двата трансформа. О, даде ми много добра кола, Неро. И на мене. Ама само, че не е Неро. Удари се. Обърка пътя и тръгна след него, защото си гледах Нерото отзад да видя какво е Неро или Тракс. Винаги го правя на тази кола. Си. Няма брат. Кой тъпа? Един има който бърка пътя и бях зад него. Ай, дай нещо хубаво, моля ти се. Опа, супер корима отпред. Какво става тука? Опа! Е, не, не, те всички получават. Да, ми стария си Торен, GG съм. Хубави коли. Аз съм с хубави, но
Не чак толкова. Аз не мога да забия да не забоя сега. Дали успявам да го издрифтя? Омага, аз съм промастър дрифтър на Wild 60. Новият никнейм на монстъра. Пич, дрифтя 50 годишни автомобили тук, какво искаш. Мали. Добре, че не е реалният живот, това че ще се разбуди. Не. При толкова малко трансформи накрая точно реши да ми се изцвъка. Поне ще съм втори. Аз ти казах. Къде ми е супер... Какво става, пак камион? А ти си пред мене. Няма значение, аз съм банан. Виждам. Аз съм... Иска ми се да... Трябва да си направим екрю да си го се тъпнем в жълто. А, е жълто, доста пък червено бе. Еми жълто, не, ще сменяме нон-стоп. Няма да съм в червено, червено не ми стават хубаво кориците. Ей, кифо! Трябва компромисен вариант, нито синьо, нито червено, така че жълто ми се струва много добре. Не. Мале, слипстрим! То колата ми кара само на слимстрим, аз дори газ не давам. Нямаш ли представя колко близко минах до един завой? Това беше най-добрият взет завой някога, който си. Нямаш ли представя как щях да оплескам нещата? Алтарх? Ай, ти намаза! То първия, какво кара, бе? Някакво старо дърто Волво, ама го кара много бързо. Я знах, че получих алтарх, между другото. То автомобил е 100 кони са топ спид, че ме боли да го карам на... Правата. Да, то пак точно са направи тен. Е, добре, дойдоха за войска. Аз съм с тюфлек тука. Когнесетито. Много ме тилтват такива супер коли, дет не му поемат кърбове, човек ще да се преобърна за малко. Да. Аре де, няма ли да има трансформ? Разбира се, че няма да има. Това се завъртя зад мене, защото много си дърпа на колата. Аз забавих точно на завоя, който си мисля, че ще ме го убие и спечелих за това. Абе, това трансформ къде е? Аз с алтарха още не съм го стигнал. Да, и аз още ето го. Не е била турбо. Това не е никъде зле, всъщност. Вършвам си всяка една дума, която казах за тази колата назад. Това е бъркук. Аудито! Това зад мен е червения, защо получава само топ коли? Защото е в червено. А, карал ли си някога не е била? Не е боля, карал съм. Защо е безтегловна? Какво е това качване? Много коли са балон. Безтегловни в... Това е плондир, брат, това е плондир, това не се кара. Това е най-големия плондир на света. Трансформ! Бата, не ми дава никога хубави коли само. Не става, преди ми даваше, сега никога не съм получавал само коли. Виж ги, пичо, те карат тори, тоя червения си, кърти, я го възсилнеш. Кво каза? Да се забиеш от знак, като желавам. Ай, стига да е! Там ще завъртиш като тепил. Той изхвърча! Той изхвърча друга майка. Грешния се завъртя. Респауна си ме изпревари моменталически. Трансформе! Брат, защо ви дава хубави коли? Аз получах хубаво нещо в началото и вече трябва да съм тъжен. Защото означава, че е предизвестие за това, че ще получа пълен бухук. Монстре! Предизвестие! Ще дойда да те хвърля от терасата ти! А както ти ми правиш и ме кълнеш като съм с хубаво нещо, така и аз. Да видиш какво е. Получаваш това, което заслужаваш, ли? Бухук. Mm-hmm. Не бе, брат! Не! А така ще караш бухука. Ще го караш. И то точно преди финиша! Моля, финиша. Не дей, трети! Не дей! Андре! Моля ти се, завърти се, Андре! Той се завъртя нещо! Финиширах! Мамка ви там ангина, стигна го избамата! Финиширах втори с utility track! Майко мила! Мале! Направихме още толкова състезания, за да се получат тези. Предните бяха от трагични по-трагични. Реално победата, която направих в началото, беше едно от последните състезания. Преди това имах ужасен късмет. Надявам се епизода все пак да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, не забравяйте разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до вечера!